Ние имаме тук две аудитории, които искат информация. Едната са пострадалите и техните семейства. И за тях информация трябва да бъде предадена по един начин. И другата аудитория, това е обществото, което е много гладно за информация и за подробности. Една такава ситуация предполага, че може да има емоционален отговор от кавички в пострадалите и техните семейства. Мисля, че малко силно да говорим за травма. Винаги тя е възможна, но колко е вероятно да се случи е друг въпрос. Тъй като травмата е нещо наистина много сериозно като състояние. Обаче, естествено, аз очаквам да има някакви емоционални реакции. Според мен една група потърпевши и техните семейства ще реагират предимно чрез фрустрация, т.е. чрез гняв от това, което се е случило. Друга група предполагам, че ще реагира предимно с тревожност. И ще има трета група, която ще смесва тези състояния, ще преминава от едното към другото. И тук е важно обаче да кажа и как ние говорим за това в публичното пространство. Защото ние можем с нашето говорене да усилим тези реакции. Ние имаме тук две аудитории, които искат информация. Едната са пострадалите и техните семейства. И за тях информация трябва да бъде предадена по един начин. И другата аудитория, това е обществото, което е много гладно за информация и за подробности. И тук балансът може много бързо да се наруши от това обществото да се успокои, знаейки какво се е случило, кой го е направил и как да се предпази, да не премине в една сиерджийска позиция, в която вече гледа отстрани и то какви са подробностите и какво точно и се забавлява на тези неща. Това е баланса, който ние не трябва да изпускаме. А колкото до потърпевшите, тях също трябва по някакъв начин да се фокусираме върху какво е нарушено, кой го е нарушил, какви са последствията за този човек, а не толкова да внушаваме емоции, че това е, например, шок, бомба, ужас, така нататък. Както аз го нарекам. Защото това може, за някои деца това може да внуши емоцията, а други могат да започнат повече да фантазират около това и самото фантазиране да усили тяхната емоционална реакция към случката. Затова трябва да внимаваме как обсъждаме тези неща.